Искрено, намираме се в Фафенхаузен. Абсолютно. Насред царевицата, както се казва. И то, забележи, в Бавария. Не в Швабия, не в Баден-Вюртенберг, а в Бавария. И тук всъщност правят Руф, което много хора го асоциират с Порше, но всъщност тя започва през 1939 година историята на марката, още преди да се появи Порше въобще. Точно така. Това е много интересно, защото господин Алойс Руф започва своя бизнес с производство на турбини за водно-електрически централи. И най-вероятно е натрупал доста опит в това какво се случва в една турбуленция, какво се случва при турбините. И през далечната 60-та година някакъв клиент бил поръчал при него да му се направи кола. Господин Руф направил колата, а някой почукал на стъклото и казал: искам тази кола. Станала светкавична сделка, бар, кеш. И така дошла идеята на господин Руф да почне да прави поршета. Нещата толкова добре му се получавали, че той започнал това нещо вече като бизнес и вече има няколко клона в бизнеса на господин Алойс Руф, в които той не само прави чисто нови поршета, които идват с найлоните от Цуфенхаузен директно тук, както в случая с това Turbo S, но и тук в случая, както трима приятели от Канада са си докарали техните поршета, за да бъдат конвертирани по спецификациите на Руф. Сега, разбира се, тук веднага възниква въпроса: колко струва това? Пригответе се между 200 и 500 хиляди евро, за да може вашето ефтино порше да стане по спецификацията на Руф. Но има и опция да си купите направо порше Руф. Както, например, този автомобил, който виждате в дъното, който е клиентски. CTR от 87 година. CTR от 87 година, който тогава е вдигал скромните 344 км в час и е бил само с 40 км по-бърз от Ferrari F40, което, знаете, излезе 87 година. Произведени са 37 бройки от всякакви цветове, но хората, понеже са гледали видеото в YouTube на Nürburgring в жълт цвят, и всички го искат в жълт цвят. Жълтото обаче не е толкова разпространено, затова препоръчвам да си вземете в бял цвят, защото в бяло струва само 1 милион евро, а тези, които са в жълто, струват повече от 1 милион евро. Защото оригинал Yellow Bird, с което всъщност се прочува марката Руф, и това е интересно да се каже, точно е в жълто. Тя е отделна марка, т.е. те произвеждат автомобили със собствен вин номер и които нямат общо с Порше. Още от 82-а, съвсем правилно казва Иван, още от 82-а Руф е признат за самостоятелен автомобилен производител. Т.е. 3 години преди Алпина те също са признати за самостоятелен автомобилен производител и техните автомобили излизат с шаси номер на Руф. Т.е. не трябва да бъркате пакет на Руф и автомобил, произведен от Руф. Автомобилите на Руф са автомобили, които са произведени изцяло по тяхна спецификация, използват шаси на Порше, но тяхната кожа, тяхната обвивка, техните калници, капаци са от карбон и на практика автомобила е самостоятелна марка и те са регистрирани като самостоятелен автомобилен производител. Да, такъв е примерът с най-съвременния модел, който е третата версия Тома. CTR Anniversary, какъвто има и паркиран отвън. Автомобил с 710 конски сили. Само. Който даже няма и общо технически с Порше, защото шасито е карбоново дори и панелите, както ти сам каза. Тоест ексклузивността на Порше малко или много е пострадала от тяхната масовка и когато някой търси наистина нещо ексклузивно, той обикновено отива при Руф, при Матей, при Техарт, Спитарт и така нататък. Искрене, от този автомобил нашият гид ни спомена, че са доставени не повече от 30 коли, с цена от около 1 милион евро. И колко са според хората, според тебе, колко хора си мислят, че това има общи части с Порше и колко са частите, които се споделят с Всъщност, на първо четене това изглежда като Порше, бръмчи като Порше, но всъщност цялата кола е създадена от нулата до крайна фаза от Руф. И парадоксалното е, което най-вероятно никой не го знае, защото и ние самите го разбрахме току-що, че единственото общо нещо с Порше, това е ключалката на вратата. И предната чистачка. Тоест всичко, което виждате като дизайн е Порше, но като изработка е Руф. Специални са отношенията между господин Алойс Руф и фамилията Порше, с чието подкрепа и разрешение, разбира се, това нещо може да се случи, защото дизайнът във всички случаи е уникален, типичен и, както знаете, никой няма право да копира този дизайн, освен ако няма специални отношения с фамилията Порше. Имам въпрос към тебе.
дали ти харесва и дали ще се оглеждаш за такъв автомобил. Започвам от днеска да слушкам и да папкам по-малко, за да събера 1 милион евро, защото колата е феноменална. А ако имам възможност да си купа, ще я фолирам не един път, ще я фолирам 2 пъти, защото такъв цвят, забележете, вижте как е бойдисана и вижте как изглежда, може да я разгледаме отдолу. Това е практически нов автомобил. Томата предполагам, че ще може да погледне един руф отдолу, защото едва ли някой в България е виждал как изглежда руф, пък камо ли отдолу. Вижте как е направена. Абсолютно манифактурна, ръчна, майсторска изработка. Това, което на времето е било Порше, сега в момента е руф.